С софтуера на Resimo, използван от най-престижните строителни компании в света, може да видите позицията на Слънцето в различните часове от деня спрямо вашият апартамент, както и напълно обзаведени всички помещения. Реална гледка от всички тераси на жилището и разстояние до близки детски градини, магазини, търговски центрове и други важни обекти. Получавате ясна представа за обема, естествената светлина и начина, по който функционира пространството. а това носи много по-високо ниво на увереност в избора. Така вече виждаш какво купуваш, а не просто си го представяш. Това е Флора Парк 3, вече с разрешение за строеж, а съвсем скоро откриваме и строителната площадка. Намира се в полите на Витоша и е проектиран с много зелени площи и отворени пространства, като естествено продължение на вече реализираните Флора 1 и Флора 2. Идеята е да има усещане за спокойствие и простор, без да се губи връзка с града. А нека ви покажем и Флора Апартментс. Две сгради с общо 95 апартамента и много добре планирана среда. Озеленяване, детски площадки, контрол на достъпа и видеонаблюдение. В период на по-слабо търсене и колеблив пазар, клиентите не спират да купуват, те просто избират по-внимателно. Търсят сигурност, устойчивост и реална стойност. Именно тогава качественият продукт се превръща не просто в покупка, а във ваш дом или сигурна инвестиция. От първата идея до детайлите – изложение, етаж, гледка и разпределение. Когато виждаш всичко ясно, решението става естествено. Добре дошли в новото ниво на избор на дом.